Здравейте и добре дошли в новото видео. В днешното видео ще ви дам практически насоки, какви храни да ядете, за да се чувствате по-заситени и да отслабвате по-лесно. Съветите, които ще ви дам, са базирани на предишното видео, което е качено преди 2 дни, така че ако все още не сте го изгледали, ви съветвам да го направите, за да извлечете максимума от това видео. От предишното видео разбрахме, че 5 основни фактора, които определят колко калории ще приемаме и колко успешно ще бъде нашето сваляне, са следните. Първо, храните, които приемаме, да са по възможност такива с по-ниска калорийна плътност. Спомнете си примера с ябълката и фъстъчното масло от предишното видео. Второ, да приемаме храни, които са неумерено вкусни и желани, а да не избираме и да не си приготвяме най-вкусните и желани от нас храни, защото шанса да преядем с тях е много по-голям. Трето, да приемаме достатъчно протеин на всяко хранене. Поне 0,4 грама на килограм телесно тегло, т.е. ако тежите 60 кг, това са поне около 24 грама протеин на всяко хранене. Четвърто, да приемаме достатъчно фибри на всяко хранене. Общата препоръка е около 10-15 грама фибри на всеки 1000 калории или около 20-25 грама фибри на ден за повечето хора. И пето, храненето ни да бъде възможно най-опростено, т.е. да не съдържа много продукти. Ако спазваме всички тези неща, то храненията ни ще бъдат доста по-засищащи и ще ни придават едно чувство за издуване и съответно ще се придържаме по-лесно към хранителния си план и ще имаме по-добри резултати. Отново ще ви помоля, ако не сте изгледали предишното видео, което, както казах, е качено преди 2 дни, направете го, за да извлечете максимума от това видео. В допълнение на тези 5 фактора, искам последно да разгледаме едно интересно изследване. Направено през 1995 година, което изследва ефекта на 38 често употребявани храни върху чувството за глад. Изследователите дават по 240 калории от всяка храна на изследваните лица, след което оценявали субективното чувство за глад на изследваните. Установява се, че овеса, рибата, картофите, пуканките, ябълките и портокалите имат най-голям засищащ ефект и са карали изследваните лица да се чувстват сити за най-дълго време. Което означава, че е добра идея да ги включваме в храненията си. Ето и няколко бързи примера. Вместо хляб, ориз или паста, може да си приготвяте картофи, по възможност варени или печени. По този начин за същия грамаж ще изядете по-малко калории, което е супер. Може да смените зърната закуска с овес, като всъщност овеса и закуска от вида на Nesquik имат приблизително еднакви калории. Само че овеса има доста по-добри макронутриенти, има високо съдържание на протеини и фибри и това ще допринесе за по-добро засищане и ще изядете по-малко от него, отколкото от зърната закуска и по този начин съответно ще приемете по-малко калории. Също така може да замените банана с ябълка или портокал. Чудесна идея е да замените изсушените плодове, с който и да е обикновен плод поради по-малкото калории в тях. Като ако правите междинни хранения, макар че аз не ги препоръчвам и не ги харесвам особено, то добра идея ще бъдат, например, пуканките. Разбира се, не става въпрос за пуканките в кината или тези, които правим в микровълновата, а става въпрос за това да си вземем царевични зърна от най-близкият зеленчуков магазин и да ги направим на котлона или на машина за пуканки, ако имате такава. Определено ги пробайте, няма да съжалявате. Окей, сега на базата на всичко казано, нека да видим как можем да приложим нещата на практика. Ако, например, храненето ви изглежда по този начин, доста голямо количество ориз с известно количество месо, то това, което може да направите е да намалите количеството ориз и да добавите известно количество зеленчуци и още месо за повече протеин. По този начин ще намалите калориите за храненето и даже ще бъдете по-заситени. Също така може да смените ориза с варени или печени картофи, например, тъй като те ще ви заситят повече. Ако приемате свинска вратна пържола, то може да я замените с пилешка, която ще има по-малко калории. Оризът също така може да се замени просто с оризовки. 100 грама суров ориз става около 300 грама в готово състояние, но той се изяжда сравнително по-лесно, отколкото 100 грама оризовки. Не знам за вас, но аз доста трудно бих изяла 100 грама оризовки на едно хранене, дори да успея след това... Коремът ми ще гръмне. До тук трябва да сте разбрали колко е важно да приемате на всяко хранене храни богати на протеин и зеленчуци, тъй като комбинацията от тези двете ще ви накара да се чувствате доста заситени. Нещо като трик, който може да използвате е, когато ще си приготвяте храненето, да погледнете чинията и мислено да я разделите на половина. В едната половина сложете храна, която е богата на протеин. Например, яйца, меса, които не са много богати на мазнини, като пилешко, пуешко, свинско, което не е много мазно, разбира се, риба и други.
А останалата половина отново разделете на половина и в едната от тях сложете зеленчуци, които усещате, че ви засищат и издуват, а в другата, например, някаква храна, богата на въглехидрати, но и сравнително засищаща като картофите. Така ще се подсигурите, че приемате достатъчно протеин и фибри и правите храненията си достатъчно засищащи. Ако пък искате да си запазите повече въглехидрат и като цяло калории за някои от следващите хранения или пък сте хапнали повече на някои от предните хранения, то може да го компенсирате като цялата втора половина от чинията да запълните с зеленчуци. Така значително ще намалите калорийния си прием на това хранене. Но все пак важен е цялостният прием на калории и макронутриенти през деня, така че имайте това предвид. Ето ви няколко идеи за закуска. Като източник на протеин може да изберете яйцата, които ще вземат половината от вашата чиния. Те могат да бъдат варени или бъркани. Лично при мен варените яйца ме засищат малко повече, а останалата половина ще се вземе от някакъв зеленчук, като краставици или броколи, например. А останалата четвъртинка от чинията от плод, като ябълка или да кажем няколко оризовки. Също така за закуска може да замените зърнената закуска с овес, а към него да добавите протеин или извара и след това някакъв плод, като ябълка, ягоди или друг по ваш избор и малко вода или мляко при нужда. За обяд и вечеря може да запълните половината чиния с месо или риба, а останалата част да запълните с зеленчуци по ваш избор и някакъв друг въглехидрат, като варените картофи, които са чудесен избор. Също така е важно, когато приготвяте месото, да не използвате много допълнителна мазнина. Чудесна идея ще е да го сварите или да си го приготвите на оребрен тиган или във фурната с минимално количество мазнина. Като междинни хранения, както казах по-рано, чудесна идея са домашно приготвените пуканки или някой плод, вместо ядките, например. Но аз лично предпочитам да нямам междинни хранения, за да мога да изяждам повече на основните ми хранения. Тук не говорихме много за мазнините, които са от изключително значение, особено за нас жените, но в повечето случаи те се съдържат в повечето храни, които приемаме и също така приемат име сравнително лесен за набавяне. Ако все пак смятате, че не си набавяте достатъчно мазнини, то добавяйте храни богати на мазнини в някои от храненията. Стремете се да приемате посредно 1 грам мазнини на телесно тегло на ден. Добри източници на мазнини са жълтъците, маслините, авокадото, ядките и други. Друго важно нещо, което се сещам, е да си запазите въглехидратите за след тренировка и за по-късно вечерта, тъй като ако изядете цялото си количество въглехидрати до обяд, след това ще ви е много по-трудно да се контролирате до края на деня. Не забравяйте да пиете и достатъчно вода през целия ден, около 1 литър на 20-25 кг телесно тегло, т.е. ако тежите 60 кг, пиете около 2 литра и половина 3 на ден. За да направите зеленчуците, които приемате още по-засищащи, може да си приготвяте крем супи. Например, може да сварите 200 грама броколи, спанак или картофи, след което да ги пасирате с 200 до 300 мл вода, сол и черен пипер. Обещавам ви, че тези супички ще ви заситят адски много. Ако към тях добавите и малко пилешко месо, ще сте бомба. Това хранене едвам го изяждам, а има супер малко калории за обема храна, който дава. Друг важен съвет е да спрете да пиете калориите си. Какво имам предвид? Заменете газираните напитки с безкалорични такива или още по-добре, ако ги замените с вода или чай. Също заменете фрешовете с цели плодове. Плодовете имат повече фибри и ще ви заситят за по-дълго време. При фрешовете 90% от фибрите се унищожават. Също така ограничете приема на алкохол, той съдържа 7 празни калории на 1 грам. Храни, с които е добре да внимавате с сушените плодове, тъй като те имат по-ниско съдържание на вода и съответно имат много повече калории, отколкото обикновените плодове. Също е добре да внимавате с олиото, с зехтина, с кокосовото масло, както и с различните видове сосове, тъй като те имат доста висока енергийна плътност. Да, храните, които изброих, имат доста полезни качества и също са много вкусни, но те не засищат добре и съответно не са добър избор, когато искаме да изгорим подкожните мазнини. Броя на храненията също е от огромно значение за това дали ще се чувстваме заситени, като важното е да не се изпада в крайности. Установено е, че за повечето хора е най-добре да се хранят между 3 пъти и 5 пъти на ден. Тествайте и преценете за себе си дали се чувствате по-сити с по-малък брой хранения, но по-големи порции или с повече хранения, но съответно с по-малки порции. Лично при мен аз се храня 3 пъти на ден и нямам междинни хранения. Като искам да отбележа, че в това видео ви дадох насоки, които може да използвате. Не приемайте всичко за закон, мислете и тествайте кое работи за вас. Лично аз, както знаете, следя калориен прием и това ми предоставя възможността от време на време, когато ми се преде, например, сладолед, пица, шоколад, да мога да си хапна и отново да свалям килограми и да съм в добра форма.
Но в повечето случаи се храня точно по този начин, с тези насоки, които ви дадах в това видео, защото по този начин се чувствам по-заситена. По-важно е да гледаме голямата картина и през повечето време да се храним правилно, а не когато веднъж сгрешим, хапнем нещо по-вредно, да се обвиняваме, да си казваме, че сгрешихме и да се откажем и съответно да се провалим. Няма как да ви дам пример с всички храни, така че трябва да имате малко въображение, като ви съветвам да изгледате този плейлист от 3 клипа. Ето тук някъде ще излезе, не знам точно къде. Когато изгледате тези видеа, ще имате по-добра представа за основите на храненето и ще разберете как следя калории аз. Ако искате да обогатите още знанията си на тема фитнес и хранене, ще оставя линк към плейлистата ми с други видеа по темата фитнес и хранене. Може да намерите линка долу в описанието под това видео. Надявам се тази кратка поредица от 2 видеа да ви е била полезна и да извлечете нещо от нея. Основното, което трябва да запомните, е да приемате храни богати на протеин и зеленчуци, също така да приемате по-ограничен брой продукти на всяко хранене и да пиете вода, достатъчно количество вода през целия ден. Това е за сега от мен. Ако сте над 18 години и имате нужда от помощ да свалите килограми или просто да бъдете в по-добра форма, то може да се свържете с нас на имейла, който в момента виждате да излиза на екрана, където ще ви обясним повече какви са условията за нашата съвместна работа и също как бихме могли да ви бъдем полезни. Ще се радваме да работим заедно. Ако видеото ви е харесало и ви е било полезно, ще съм ви много благодарна, ако цъкнете палец нагоре за алгоритъма на YouTube, по този начин ще ме подкрепите. Също може да се абонирате за моят канал с камбанка, за да не пропускате останалите видеа, които предстоят и също да ме последвате в останалите социални мрежи, като Instagram. Линк ще има отново долу в описанието под видеото. Благодаря ви за гледането и ще се видим съвсем скоро в следващото видео. Чао от мен! I'm sick and tired of living in LA.